Здравейте, скъпи последователи! Ако виждаш това послание, тези карти, ако виждаш това видео, значи е време да се освободиш от нещо, което те дърпа назад. Лисицата показва някой с нечисти намерения, някой, който не е напълно искрен с теб. Змията показва, че е време за трансформация или ново вдъхновение, било то творческо или нещо ново, нещо, което във вас трябва да се промени, било то токсичен модел, токсично мислене. И с дявола тук това повече ми говори за нещо деструктивно. Някой може би в личния ви живот има нужда да се откъсне от оковите, от дявола, от зависимостите, от токсичните връзки. Може би в момента сте с токсичен партньор, който ви дърпа назад и ви смуча от енергията. За някой от вас може да значи, че е във връзка с манипулатор с лисицата тук. Ето, някой с прикрити намерения, който не е напълно искрен с вас. Лисицата символизира неискреност, прикрити истини, тайни, хитруване. И с змията, ето вижте змията, тя как се е обгърнала, така и се така. И с дявола категорично трябва да сложите на нещо край, било то връзка, човек, близък, токсично нещо, което може да е свързано и с навик, нещо, което е вредно за вас, нещо, от което трябва да се откъснете наистина, за да може да направите място на новото. Някои може да сте хазартни личности, може да имате навика да харчите прекалено много с дявола или да сте зависим от някой. Предполагам, става въпрос за някакви токсични връзки, за други усещам, може да сте във връзка или в капан с нарцис. И е много важно, картите ви съветват минало, настояще и бъдеще да се оттървете, да скъсате оковите. Това е посланието от Таро за вас за днес. Това иска да ви каже Таро.